Имаме си голяма и малка мома, благословете ги. Изгряла е ясна звезда над момини равни двори. Не е било ясна звезда, най-ми била малка мома с 9 рижи купринини, 9 рижи купринини, 10-та позлатена. На здраве ти, малка моме, здрава бъди и весела като цветка в градинка. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Хубава и работа ми голямата дъщеря. Благословете и нея, че може да я задумим тази година. Слава и чест на тази лична мома. Скоро са бари на портите да й похлопат. На сватба е весело да й потропат. Бог да дари с щерки златокоси, с синковци среброръки. Кажете дружина да бъде. Да бъде! Дъщеря Ровей Коледар. Извинете. Дъщеря Ровей Дъщеря Ровей Коледарския кравай. Слави млади юнаци, да сте живи, да сте здрави, дарявам ви с добра дара, с превит кравай, с момина ръка изписан, с благи думи улисан, в пещ огнена изпечен, с сърце за вас наречен. Този кравай, чието ръце са го вили и превили, нека се прочуе през 9 села в 10-то. Да сте живи и здрави коледари, а за тези малки момчета ще кажете ли нещо?